Уважаеми зрители, специално продължава, както ви казах, с нещо по-нестандартно. До мен са вече едни заслужили българи. Това са 6 деца и тяхната треньорка по аеробика. И така, едни много добри постижения. Разбираме, че сте записали на шампионата по аеробика в Австрия, град Куфштайн. 8 медала. С 8 медала се завръщате от Австрия. Всъщност, ние цяла година се подготвяме за целият календар, за всички състезания. Това не беше последното състезание за годината. Единствено ние бяхме решили да отидем от България на това състезание. Представихме се много добре. Имаше 9 държави. Участвахме във възрастова група до 10 годишни и 10-12 годишни, тъй като нашия клуб е нов от 3 години. При най-малката възрастова група Ники взе бронзов медал, а Христко златен медал. Те двамата играха двойка, спечелиха пак златото. Андрейка 5-то място, а в по-горната възрастова група 10-12. На полуфинала всички наши деца се класираха до 8-мо място, като си има на предвид, че на международни турнири само по 2 деца могат от държава да отиват на финал. И на финала Дарето стана първа, Мина Ангелова, която отсъства в момента, стана трета. Двете ни тройки се класираха на първо и трето място и групата, която е от 6 деца, пак взеха златния медал. В момента гледаме някой от вашето представяне. Това да, Мария Еленкова. Тя на полуфинала беше 6-та, понеже направи на колко години са малка всъщност? Грешка. Сега те са на 11, до година се качат в по-горната възрастова група 12-14. И те първа почваме да се готвим за тази възрастова група и се надяваме искрено, тъй като до година ни е световното, да подготвим малките за световното първенство. От колко време подготвяте вашите състезатели? Всъщност аз съм горе-долу 10 години треньор. Работих за друг клуб, в последствие се отделих. Клуба вече на 3 години и за тези 3 години около 60 медала вече имаме. И много се радвам, че успявам по някакъв начин да задържа децата в залата, да бъдат щастливи и всеки да бъде окичен с медал и да имаме такива добри постижения. Значи да бъдем наистина отбор, да бъдат приятелки, да си прекарваме и добре свободното си време, дори и заедно, дори и в залата. И честно казано, по цял ден много време сме заедно. Уважаеми зрители, предполагам, виждате купите, които носят нашите малки приятели, също така и медалите. И в България обикновено, когато някой направи нещо хубаво, винаги трябва да бъде показано. Дежурния въпрос е откъде се намират пари за всичко това? Честно казано, родителите помагат за всичко. Знаете как е с неолимпийските спортове. Нямат вина федерациите, всичко. Аз съм сигурна, че и на олимпийските спортове не им стигат парите, камо ли за нас да има нещо. И се стига до там, че търсим спонсори, родителите помагат. Когато виж, че едно дете наистина има шансове и може да се развива и решаваш, че по-добре да ги отделиш тези пари за едно конкретно състезание, отколкото за някакви материални подаръци или нещо друго. Много е трудно, включително и аз за себе си да си поема разходите, също ми е трудно. Но тук нататък по същия начин ли ще продължава? Всъщност да. За жалост, както винаги. В момента децата ми са малки, сега станат 12-14. Разходите ще, може би, ако са първи, втори отбор на България, на 15 години, възрастова група 15, 17 и 18 нагоре. Евентуално тогава, може би, някой ще им поеме разходите. Надяваме се в бъдеще наистина за спорта да има повече пари. Казвате бъдещето от тук нататък. Какво е бъдещето пред тези
малки деца, които, между другото, както вече казахме, 3 златни медала. Колко бронзови бяха? 5 златни и 3 бронзови. 3 златни, да. 5 златни и 3 бронзови, точно така. Честно казано, всичко зависи от тях и от мене. Моето постоянство в работата и тяхното постоянство в тренировките. Това е най-важно, да бъдеш постоянен, не толкова самите качества, защото когато не си постоянен и няма желанието да го направиш, няма как да се получи. Надявам се наистина, тъжно ще ми, ако се разделя с някой от детето. Ако се разделя, нека като станат на 18 и да си намеря тяхния път в живота. Надявам се до тогава да можем да се запазим отношенията, да си тренираме заедно и да постигаме пак същите успехи, ако може и по-високи. Вече ще почнем да се целим за европейски, световни, пораснаха. Подготвени са от малки. Те постоянни ли са, както казвате, в тренировките, което е нещо, което е неминуемо, е много нужно на един спортист от какъвто и да било спорт? Да, постоянни са. Често казано, че половината даже лятото не отидаха на море. Направихме си тренировъчен лагер. Беше много хубаво, много весело. И много от децата пропуснаха да отидат с родителите си. Толкова вече сме свикнали. Толкова наистина искаме да постигнем нещо. В момента ние сме един от най-известните клубове в Хасково, защото постоянно имаме някакви постижения за града. Постоянно не отразяват в ежедневниците и по хасковските телевизии. Добре, много ви благодаря, уважаеми зрители. Представихме и Мартина Маринова, треньорката на всички тези дечица, които виждате тук от спортен клуб Мегаспорт. Тя е треньорка и президентка на този клуб. Пожелаваме им още много успехи за в бъдеще и много, може би, световни европейски титли. Да. Преди да се разделим една новина от последните минути, буквално, според нашата информация, според информация на Ring.bg, Любослав Пенев е подал своята оставка като старши треньор на ЦСКА. Със сигурност това обаче не можем да потвърдим на 100%. Търсим и в момента един от собствениците на ЦСКА, Димитър Борисов. Ще продължим, разбира се, да го търсим и в информационната ни емисия Център, която следва от 18 часа. Приятна вечер!